Вчера, в навечерието на Коледа, се изигра последната среща от първото издание на турнира по аматьорски футбол за купата Гоце Делчев. След едноседмичен оспорван турнир между 24 отбора, които бяха разпределени в 6 групи, до финалния сблъсък се добраха отборите на Роан Ойл с капитан Любен Димитров и Интер с капитан Борис Григоров. Това бе естествено и една от най-емоционалните срещи на турнира между двата най-добри отбора. Оспорваната среща приключи с категоричният резултат 4-0 в полза на момчетата, водени от Любен Димитров. И така, крайното класиране по отбори се оформи последния начин. Шампионската титла грабна отборът на Роан Ойл с капитан Любен Димитров. Вице-шампиони станаха Интер с капитан Борис Григоров. Трети в класирането са Диат с капитан Зафир Петунчев. На четвъртото почтено място застанаха момчетата на Гери В с капитан Георги Самокишев. Излъчени бяха индивидуалните отличия на турнира. За най-добър вратар бе обявен Георги Вълчев от Биат. Голмайстор на турнира стана Георги Търков от Роан Ойл, който вкара 13 гола в натреварата за местната шампионска титла. А като най-добър играч на целия турнир бе определен Христо Кирев, също от Роан Ойл. Наградният фонд на турнира, осигурен от общината, е 1050 лева, които бяха разпределени последния начин. За шампионите 500 лева. За второ място 300 лева. За трето 150, а четвъртият отбор получи 100 лева. Получавайки парите си, капитанът на шампионите обяви, че ги даряват за домът за деца лишени от родителски грижи Иван Кюлев в Гоце Делчев. Благородният пример на шампионите веднага бе последван и от останалите отбори, които също дариха наградите си за децата от домът. Ще бъде все по-добра и по-добра. Така че благодаря за участието и ще помоля капитаните на отборите да дойдат. Първо има индивидуални награди. Най-добър вратар Георги Вълчев Бят. Да заповяда. Голмайстор на турнира Георги Тътов. Най-добър играч на турнира Христо Кирев Роан Ойл. Трето място Бият с капитан Зафир Катучев.
Интер с капитан Борис Григоров. Шампиони Роа Нойл с капитан Любен Димитров. Провежда ежегоден турнир по аматьорски футбол на вечерата на Коледа е идея на общинската управа на Гоце Делчев. Целта е да се възроди старата невротопска традиция, когато в близкото минало, неформално и напълно аматьорски, в града се организираше самодеен турнир тип квартален футбол. Изненадващо за организаторите, още първото издание на турнира за купата на Гоце Делчев се записаха за участие 24 отбора, това число и отбори от съседните общини Гърмен и Хаджидимово. Впечатлени сме от големият интерес още от първото издание на турнира, както и от играещите аматьорски футбол, така и от гражданите, любители на най-популярния спорт от района на бившата Неврокопска околия. Затова замислиме турнира да има две издания в годината. Едното през пролетта и второто в късна есен, сподели председателят на Общинския съвет на Гоце Делчев Ангел Герексиев.